Здравейте хора, аз съм Симеон Минчев и днеска ще реагираме на Майнкрафт. За втори път ще реагираме на Радослав Петров и миналата реакция събра 60 гледания. Ако ви харесва тази поредица, може да дадете един лайк, да се абонирате и да се пуснете камбанката, за да ви излизат известия. Така, значи, това му е неговата 11-та част. Да видим как се справя. Предния път бе се усилил много звука. Може да се абонират също и за неговия канал. Извинявайте. Той качва на Майнкрафт доста по-често. Ключото е 7 минутки и 24 секунди, но нищо. Така, както знаете от миналия път, ще говоря само когато спирам ключото на пауза. Няма говоря по време на клипчето. Така, нека да започнем. Здравейте и добре дошли на едно ново видео на нашето Майнкрафт оцеляване. Епизод 11. Аз съм Радо и днеска ще играем Майнкрафт оцеляване епизод 11. И сега сме в мината. В началото повтори два пъти епизод 11, но нищо. За гласа му се чува доста по-добре от миналия път, което е много добре. Сега да видим играта. Ще атакува ми каза. Казвише ще трябва да търсим обсидиан. В предишния епизод не беше тук играл извън кадър, но нищо. Както виждам, май в правин ще търси обсидиан. Това не се търси, то по-скоро може да се го направи, като излие водата върху лава, но нищо. Нека да гледаме. И ето там има някакъв крипър. Чакайте да ви такова малко светлина да виждате. И сега слизаме. Както се вижда, има диамантен меч, кирка, две златни ябълки и много факли, което е добре. Майнкрафт си го намалил, това е най-важното. Браво, Ради. Браво. И тръгваме на тук. Насам. И тук. Много начисто ги слага, но нищо. Да няма нищо. Така. И ще отидем насам. Надолу има лава. И крипъра. Но няма. Но бягай от крипъра, но точно ще се запали. Значи, но доволен съм, че на него не му лаги както на мен. Аз заради спрях моята поредица, защото много ми лаги. Не него от време на време, но все пак много по-добре. Нека сега да видим с крипъра какво ще стане. Изгаси се от лавата, тъй че трябва да бяга. Такова няма. Няма такова обсидиан. Няма обсидия. Той има кофа с вода в инвентара, ако не видяхте. И защо просто не полей лавата и да получи обсидия, не да изкопай. Изчакайте. И здравейте пак. Ходи до едно място, но нагоре ли да ходим тук? А там няма нищо хора, сега ще отидем при крипъра. Ето много. И ми се ходи. Майко. Може поне да го дари, има диамантен меч. Изгледали сме 2 минути. Много по-добре от предния път. Не съм браво. Мила. О, слава богу, че има вода. Добре хора, сега насам. Ще тръгнем. Ако може да се качим, разбира се. И тук, в тая мина, ще търсим обсидиан. За да отидем в недъра. Да отидем в замъка на пиглените, да трейдваме с тях. Да им вземем златото. И сега вземаме ние злато, де. Ето тук. Той не знае как се казва на прасетата замъка, както той го казва. Но нищо, все пак знае какво трябва да направи, да трейдва, но дали знае тактиката, че те му... Дали той знае всъщност, че му те да го подгонят, да го убият? Не знам. Дано да продължи поредицата. Добре му се получава.
вземам злато, за да отменям с тях. Имаме... Муля? Да отменя? Нищо. Има и диамантена каска. Има енчантни книга. Що не си доставаш тесен става в честа, човек? Кофа вода. Така. Поливаме, за да минем от поне едната страна. И ето поляхме и то нататъка. Няма да засети, че мога да стане обсилен. Мисля, че няма нищо и ще се върнем. Връщаме се тук. И ето хора, тук се връщаме. Хайде, че трябва да ядем. Моркови ще ядем. Да се качим горе. Ето от тук. Дете лавата. Ето хоп, хоп, хоп. Качваме се. Още малко. Ни остава. Трябва да намерим скоро обсидиан. Извинявайте, но не мога разбера. Малко трудно ще намерим обсидиан. По-добре, ако гледаш клипчето, човек просто полей лавата с вода и ще се получи. И изкопай с твоята диамантена кирка. В това този камък ни пречи тук хора. И ето сега пускаме вода. Дали ще има обсидиан? Не. Няма да има обсидиан. Всъщност как не му се получава наистина, бе? Ти не мога да разбера. И сега ще се пуснем тук от татъка. За да видим дали има обсидиан. Ето тук. Ап, паднахме. И тук е зададена улица. Отиваме тук. Оп, сега отиваме тук. Накъде, нагоре ще се върнем. Той не знае откъде е отишъл, иска да се връща. Ако научи посока, че ще не се надобре. Да видим дали ще в този печор ще излезе от пещерата. Оу! Тъмница! Оп! Хайде на сам... Натам... Нищо, крипър! Майко мила, изкара ми ангелите крипърче. Добре, ето тук ще минем насам. Насам. Хоп, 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 хоп. Няма нищичко. И той се върна откъдето се качи. И как да стане работата? Ма лава, ма хора, нямаме обсидия. Я сега да видим тук дали има обсидия. Не, няма, но има лава. А няма да стане на обсидиан. Да, няма да стане, естествено, че няма да стане на обсидиан. Хора, сега трябва да ходим нататъка. Продължаваме насам да отиваме към непознатото. Как към непознатото, бе, човек? Значи, той не знае откъде е слязал. Поне, ако знаеш пътя да се качиш, няма нищо. Или, ей сега, като отидем насам, там у нас мина е нямащо, то в такъв задоне на улица забравих. И сега, тук, той епизод. Айде бе, къде има обсидиан? Хора, няма обсидиан. О, тук тъпница не сме ходили. Айде. Сам,
И за да не на улица, мразя мините. Проклевам ви, тъпи проклети мичто. Ако няма мини... За какво ще направиш в Майнкрафт? И такива. Няма обсидиан. О, тук, каква е тъсмина? О, хора, дали тук ще има обсидиан? Чете долу в коментарите, дали ще има обсидиан. Тук, долу. Тук е сега насам, насам, насам. А, скелет! Айди, бе, латко, бе, мършо. Оп, за да направих кратко видеото, но стана 7.15. Ами, хора, благодаря, че гледахте това видео и довиждане. Монката каза да го направя 7 минути и довиждане. Добре, това накрая беше тъпо. Ама през цялото видео не забелязах да казва абонирайте се, дайте лайк. Нищо, добре се получи клипчето, как можа да излезе, не знам. И знаят, че ти говорих малко по-малко, но нищо. Ако ви хареса, ума се абонирайте, дайте лайк, да се пуснете камбанката за известия. Особенате за неговия канал, не съм го гледал видеото, сега за първи път го гледах с вас. Утре ще снимаме на Brawl Stars. И добре, хора!